нов ден. Изявам се, усмихваш се. Ало, Мина, здрасти, де си съм? Исках да ти съобщя, че току-що разбрах за тази вечер, че ще има промоция на нови албум на Остава след дълго време на война. Сега е толкова давно чакам момчетата да издадат албума. Как си с времето тази вечер? Можеш ли да дойдеш? Ох, не, само не ми казва, че пак си заета. Доколкото са си на работа. Ох, добре, надявам се да дойдеш, ще те чакам в 7.15 пред военния клуб. Ще дойдеш ли с мен? Чакам те. До скоро. Тук сме с Свилен Наев и Георги Георгиев от група Остава. Здравейте, момчета. Здрасти. Повода за нашата среща е вашият нов албум, който е съвсем пресен. Съвсем скоро излезе на пазара. Говорим се след любов по време на война. И моят конкретен въпрос към вас е кой е кръстника на този албум? Ми да, за мен това заглавие изразява едно състояние, което лично на мен асоциирам с това, което с настроението, което излъчва музиката в втория ни албум. Става дума, че текстовете на Свилен са доста така свързани с някаква любов, може би не точно само между двама човека, въобще между хората. И в същото време се носят някаква провокация вътрешна, т.е. някаква вътрешна борба изразяват в същото време. Така че исках да има някакви по-силни думи в заглавието на албума. Абсолютно всеки може да си го тълкува както си иска. Както винаги, ние не предлагаме някакви решения на личните проблеми на хората. Просто само ги се опитваме да ги поставим пред тях самите. Те съществуват и в нас, така че и в този случай е така. И естествено може да става дума за размирица в обществото, но в този случай по-скоро става дума за вътрешни такива противоречия. Заедно беше направен от един наш приятел, който е художник, казва се Симеон Стоилов. Негова е идеята за клипа Мини тяло, сингъла, който върви, който тръгна преди албума. Става дума, че ние търсихме дизайна да бъде много изчистен, защото музиката в албума е доста концентрирана и изчистена, става като на идейно ниво. И така той ни предложи това Pac-Man, това е ретро човече. Казвам ретро, защото нали, при всички случаи нямаше да ни отива нещо адски електронно, което е замазано и някакви адски, някакъв страшен космос. Ден прозорец ли си ти от песента Мини тяло? Към кого насочваш този въпрос? В данен момент, както искаш, като се чувстваш по някакъв начин и точно написваш това нещо, тая студенина, която изпитваш към някакви хора или към един човек. Това е не само този текст, но във всички текстове се търси отношенията между двама човека, между всички хора и между самия теб. Искам да те попитам как изглеждат твоите безплатни мисли. Искам да използвам. Безплатни мисли, това е една от най-провокативните. Това е един от най-провокативните текстове според мен. Ето как се отблагодаря. Да. Почна да прави. Направихме го звезда и това сега. Безплатните мисли става въпрос за това как един човек използва друг, използва му силните емоции и
и после го зарязвам. Жоро и Свилен, искам да ви питам какво е отражението на група остава в огледалото. За мен е съвсем обикновени такива обикновени мутри, примерно. Не знам. А може би трябва да кажем, че като се погледнем в огледалото, виждаме едни светила. Не. В крайна сметка разбрахме, че ние сме нещо, сме много силна група, искаме да бъдем заедно, искаме да достигаме до хората. Искаме да бъдем нормални, позитивни хора, каквито сме. Спиш с мен, спиш до мен, но търсиш секса, търсиш плен, студен прозорец, гледаме, какво останало е. Понякога съм просто с теб, понякога обикновен, понякога говоря смело, понякога целувам те. Студен прозорец, виси ти, студен прозорец.